word your mind is. Здравейте всички, аз съм Тишо, а това е вторият епизод на играта FIFA 2016. Както видяхме в края на миналият епизод, стигнахме до моментът, в който трябва да играем срещу Stoke City като гости и нека съответно да започва и конкретният матч. Здравейте всички, добре дошли на Британия Стадиум. Днес се справяме срещу Stoke City като гости и се надяваме да като първи матч да започнем добре самото първенство. Надявам се попълненията, които имаме, новите, всъщност новото попълнение, което в момента ще бъде и неговият дебютен матч, това е Ник Васил. Не само, също имам предвид, както виждате в момента новите попълнения, Роберто Фирминьо и Натаниел Клайн, също така и Кристиан Бентеке. Това ще са новите новите попълнения в отборът ни и съответно това ще бъде дебютен матч за тях. Смисъл официален. Като видим сега съставът на Stoke City. Единственият проблем, който ще имаме, или поне аз така си мисля, и единственият човек, който по някакъв начин ще ни създава някакви проблеми, според мен това ще бъде Хердан Шакири. Да се надяваме, че няма да има такива проблеми и нека да започваме и съответно самият матч. Съдията дава първи сигнал на матча и нека започваме. О, какъв пас към Даниел Стърич! Даниел Стърич! 1-0! 1-0 в 5-та минута. Невероятен пас. Невероятен пас. Мисля, че пасът беше от Джеймс Милнър. Какъв невероятен старт на матча. Невероятен пас. Всъщност това беше Филипе Коутиньо. Моя грешка. Невероятен пас към Даниел Стърич и може би късмет. Късметът беше с нас там, тъй като виждаме, че вратарят на Stoke City се намеси, но не е по най-добрият начин. Невероятно. О, това са проблеми! Проблеми! 1-0. 1-1, моя грешка. 1-1. Stoke City изравняват резултата по един много нелеп начин. Какво се случи само там? Какво направи Мамаду Сако? Не пазеше човек си и съответно Stoke City изравняват резултатът. Пас към Натаниел Клайн. Натаниел Клайн по крилото. Центриране! Късмет, може би там. Джеймс Милнър центрира. Дали ще се получи нещо по-интересно? Не! Мамаду Сако изважда топката. Връща към Роберто Фирмино. Роберто Фирмино с изстрел, който просто беше блокиран. Да видим отново ударът на Роберто Фирмино. Мисля, че Глен Джонсън там блокират ударът, но не съм много сигурен. Така, нека да видим вторият корнер. Отново топката отива до Роберто Фирмино. Пас към Мамаду Сако. Той търси Даниел Стърич. Изстрел на Даниел Стърич! Какво се случи каква неубедителна намеса там на вратарят на Stoke City. О, ето го Шакири, ето го най-проблемният човек в състава на Stoke City. Връща към Глен Джонсън. Центрира на Глен Джонсън! О, изтръпнах тука. Изтръпнах. Да видим контрата атака, дали ще се получи там за нас. О, невероятна игра на Филипе Коутиньо. Невероятна игра, продължава той да владее топката. Какво ще направи Филипе Коутиньо? 2-0. Невероятна игра на младокът. Ето за това ви казвам, че този футболист просто няма да мърда. Няма да мърда от нашия отбор. Невероятен талант.
Магьосник. Невероятен начин да приключим първото полувреме. И ето, че предината е в нашите ръце. Виждаме просто по какъв невероятен начин Филипе Каутиньо там се обърна. Неочаквано за защитникът на Сток Сити. Нанесе удар и съответно благодарение на него ние повеждаме в резултатът. Добра игра на Джордан Хендерсън. Търси Джеймс Милнър. Пас, невероятна игра на Ливърпул. О, Роберто Фирмино! Невероятен дебютен гол за Роберто Фирмино. Просто по какъв великолепен начин той мина покрай защитникът, измами го направо. Съм без коментар. Невероятна игра от Роберто Фирмино. 3-1 за Ливърпул. Просто перфектно начало на първото полувреме. Няма какво да кажа. Просто двамата бразилци в центъра на полето в нашия отбор. Роберто Фирмино и Филипе Каутиньо просто правят някакви магии, омагьосват защитниците и по някакъв невероятен начин просто те вкарват. Невероятно. Дебютен гол за Роберто Фирмино. Пасен изстрел там на Филипе Каутиньо. Грешка в паса. Това изведеш пас. Сам срещу вратаря излиза там. Глен Джонсън продължава с атаката. Бившият футболист на Ливърпул. Така, контратака за нас. Пас към Филипе Каутиньо. Пас към Джеймс Милнър. Дали ще стигне до топката? Не, какъв мал шанс за нас. Така, ето, че правя две смени в моят отбор. На мястото на Филипе Каутиньо влиза Адам Лалана и на мястото на Кристиан Бентеке влиза Фабио Борини. Малко свежест в отборът ни. Дали ще има още една контратака? Пас към Фабио Борини. Дали това може да бъде първият гол за него в сезона? Изстрел на Фабио Борини. Какво спасяване на... не съм сигурен как се казваше вратарят на... на Сток Сити. Така. Джеймс Милнър е за топката. Центриране на Джеймс Милнър. Има ли кой да играе там? Отново невероятна намесът на вратарят на Сток Сити. Кой игра там с топката? Джордан Хендерсън беше това. Джордан Хендерсън. Много добра игра на Джордан Хендерсън във въздуха. Да видим сега дали ще имаме същият късмет. Центриране! Топката бе изчистена на гол линията. Разбирате ли? На гол линията бе изчистена топката там. Какъв късмет за Сток Сити. Добра игра на... какъв пас! Какъв пас към Даниел Стърич! Изстрел на Алберто Море, на моя грешка на Адам Лалана, който бе блокиран там. И ето, че това е краят на матчът. Невероятен първи матч за Ливърпул с невероятен начин да напреднем, така казано, ако мога да се изкажа, в класациите за първото място. И лично според мен това ще е, ние ще бъдем на първо място, тъй като с солидната победа от 3-1 като гости на Сток Сити. Така, Уест Бромич Албион, ако не се бъркам в миналият епизод, дадоха оферта отново за Деяно Врено. Не съм сигурен от каква сума беше, но аз мисля, че им казах, че за 15 милиона бих го продал, тъй като Деяно Врене е много ключов футболист за нас и въпреки това отново мисля, дори и да не съм дал същата сума, аз давам тази, тъй като Деяно Врене е много ключов футболист за нас. Така, Мамаду Сако. 22 милиона дават Нюкасъл Юнайтед за Мамаду Сако. Не мисля, че това е сериозна сума за Мамаду Сако. Ако съгласи на 30 милиона, нека го вземат. Да, знам, миналия път 25 милиона дал за него, ги контрирах с 25 милиона, но просто
съдейки по това как се справи този матч, мисля, че този футболист не би трябвало да напуска отборът. Не и толкова лесно. Хора, Уест Бром не иска да качат сумата, затова аз им реджектвам просто. Няма смисъл. О, мале. Нюкасъл Юнайтед са приели офертата, в смисъл, контраофертата ми за Мамаду Сако от 30 милиона. Ето, че Мамаду Сако е напуска отборът ни. Какво се случи само тук? Леле, ха-ха. Това е един една импровизираща формация, която искам да пробвам и да видим съответно как ще се развият нещата. И съответно, ако ми хареса, мисля да използвам нея за в бъдеще, тъй като искам да имам малко по-голямо разширение по крилата. И да. Ето и че идва време за следващият ни матч. А то е, посрещаме като домакини Борнмут на Анфилд. Нека да видим какво ще стане. Здравейте, драги зрители и приятели на футбола. Аз съм Тишула. Това е следващия матч, в който ние посрещаме Борнмут като домакини на нашия прекрасен дом Анфилд. Надявам се да се получи един много добър матч. И съответно, ако е възможно да ги победим, в което аз въобще не се съмнявам, всеки Моля! Те що нямат глави, бе? Сега са... Добре, това е просто изключително странно. Предварително казвам, нямам някакви обяснения защо това се случва. Но както и да е, просто игнорирайте го това в момента, което го виждате. Няма да коментирам. Казах ви, че не знам за какво става на въпрос и защо по този начин се виждат. Да, супер. Показват ни определен футболист, на който дори не можем да му видим лицето. Мале, колко е странно. Мале. Както и да е. Както ви казах от деве, това е формацията, която ще импровизирам днеска. Да се надяваме, че ще бъде съответно изполучлива. И да се надяваме, че ще можем да ги победим. Борнмут не са кой знае какъв отбор. Мисля, че това е първият сезон в Барклис Премиер Лиг. И съответно новаците не трябва да бъдат въобще подценявани. Така. Ето го и първият съдийски сигнал от реферът и нека започваме. О, много опасно тук! Много опасно тук! И какъв пропуск! Няма си да представя кой е този футболист, дори да искам не мога да му кажа името, тъй като просто рицара без глава, просто няма как да му знам името, след като не го виждам, да. Така. Много добра контратака! Пас към Роберто Фирмино. Навлиза той. Пас към Фелипе Коутиньо, който нанася изстрел много опасен, но за жалост нямахме късмет. Мале, колко ми е странно в момента да играя по този начин, ги гледам те без глави, просто много ми е странно някакво едно такова. Грешка на Деян Ловрен и невероятна игра отново на Никола Сил. Фаунче продължава да впечатлява. О, много опасен изстрел! Каква игра на Лазар Маркович в защитен план, хора. Него това. В момента говоря пълни... О, добре. Какъв е то малък бързак, бе? Що направо ни чупи главите? Кръстове, мръстове фърчат наляво надясно. О, добра игра на Ловрен. Грешка. В атакуващ план. О, невероятна игра
Даниел Стърич. Паска Филипе Каутиньо! Невероятно спасяване! Оле! Колко малко не достигна там на Джеймс Милнър да завърши работата, която Филипе Каутиньо започна. Колко малко. Мал шанс. Той имал рикошет. Добре. Дали ще може да се възползваме от този корнер? Да видим сега. Центърна на Джеймс Милнър. Не по най-добрият начин. Корнер, да видим сега. Джеймс Милнър, центърна на Джеймс Милнър. Оле! За пореден път от гол линията за втори матч хора се случва толкова късмет за противниковият отбор. Паска Филипе Каутиньо. Той връща с Джеймс Милнър. Той намира отново Филипе Каутиньо. 1-0. Невероятна игра между Джеймс Милнър и Филипе Каутиньо. Каква атака само. Много добре се разбраха те там и съответно Филипе Каутиньо открива резултатът. Открива матча с един просто много хубав гол. Невероятен Филипе Каутиньо. Разбирате ли? За пореден път го казвам, защото този футболист е адски ключов и просто в никакъв случай няма да напусне този отбор. Маркович. Невероятен пас към Натаниел Клайн. Натаниел Клайн навлиза. Центриране на Натаниел Клайн. Там някакъв подобен рикошет се получи. Каква грешка? Никола Сил! Не, хора, казвам ви, този футболист, този защитник просто невероятен. И в момента контратака за нас. Дали ще може да я реализираме? Невероятна игра за пореден път на... Оле, за малко. Правя първите смени, които правя. Филипе Каутиньо, невероятния магиосник, който благодарение на него водим в резултатът. Напуска на него място влиза Адам Лалана и съответно ето го и голът на Филипе Каутиньо, невероятния гол, който пак казвам, благодарение на него ние водим в резултата. И другото нещо, което правя е Емре Джан влиза на мястото на Лазар Маркович. Невероятен пас към Алберто Морено. Каква игра на защитникът ни! Невероятна игра, мале! Не мога да повярвам какво виждам тука. Невероятен Алберто Морено. Вижте просто какво направи. Чупи кръстове и всичко. При първият удар нямаше късмет, но при вторият удар просто реализира. Невероятен, мале! Направо нямам думи, хора, сериозно. Нова атака. Даниел Стърич. Какво направиха тука? Дали ще има гол? Какво се случи там? Да видим. Невероятни! Изстрел! Какъв гол на Джеймс Милнър! Невероятен Джеймс Милнър! Какъв гол на Джеймс Милнър от разстояние! Каква невероятна игра на Ливърпул! Просто нямам думи! Какъв изстрел просто на Джеймс Милнър! Никакъв шанс за вратарят на Борнимут! Топката просто, както виждаме, се топна точно пред ръката му. Точно в долният ляв ъгъл. Невероятен Джеймс Милнър! Невероятен гол на Джеймс Милнър! Уникален! Опит на Борнимут да направят нещо различно, но не. Нищо не се променя. Пас към Джордан Хендерсън. Той към Емре Джан подаде към Лалана. Той подава към Джеймс Милнър, който изпитва някакви затруднения там. И съответно това е краят на матча. Невероятен матч. Просто нямам думи за този матч, наистина. Много добре се представиха всички. Невероятен гол на Джеймс Милнър, просто може би гол на седмицата или на месеца, не знам как да го кажа, според мен е това. Невероятен. Може би играч на матча е той. Невероятен изстрел. Един изстрел и един невероятен гол от Джеймс Милнър. Да не забравяме и първото попадение, което беше от Филипе Каутиньо. И следващото смисъл вторият гол, ето го и тук хората, които са вкарали Филипе Каутиньо,
Алберто Морено и невероятния гол на Джеймс Милнър. Невероятни. Той, че следващия матч, който очакваме, е да бъдем гости на Арсенал, но той ще бъде игран в следващия епизод. Надявам се този епизод да ви е харесал. Просто получиха се два невероятни матча. Много добре започваме. Много добре започваме сезонът. Нека да направим един бърз склад репорт, въпреки че този склад репорт е напълно излишен за моментът. Виждаме, че Джордан Хендерсън е дигнал една оверал. Много съм доволен от него. Лазар Маркович, един матч, който беше наистина впечатляващ от негова страна. Въобще много съм доволен от абсолютно целият отбор за моментът. Надявам се и тази форма на всички футболисти в отборът да бъде за постоянно. Аз бях Тишо и до скоро!